Здравейте, аз съм Милен Акаулиев. Сафти идва и с него часове ръчна работа, подготовка на вътрешни данни, настройка на системите, а след това още часове в намиране и поправяне на грешки, докато файлът стане валиден за подаване в НАП. Маги е създаден точно за това. Платформа, която работи с вашия текущ счетоводен, складов или ERP софтуер, такъв какъвто е, без да сменяте начина си на работа и превръща разпръснатите данни в готов валиден SAFTI файл. Автоматично мапиране на кодове, автоматична валидация, ясен интерфейс, стъпка по стъпка. Днес ще ви покажа точно как, с реален пример от начало до край. В това видео ще ви покажа как се генерира SAFTI отчет от ERP системата Alma чрез Маги, стъпка по стъпка. Преди да започнем, е нужно да експортирате от вашата система необходимите справки от Alma, за да можете да започнете работа с Маги. При въпроси кои точно отчети са нужни и как да ги извлечете, свържете се с нас. От горния десен бутон, след регистрация на профила ви, отивате към Моите фирми. Страницата, на която попадате, е списъкът с вашите фирми. За да регистрирате нова фирма, натискате бутона горе вдясно. Пред вас се визуализира 6-стъпков помощник, който ви дава възможност да попълните основните данни за главната секция на файла, така наречения хедър. Минавате през тази стъпка само веднъж, Маги запомня информацията за винаги за следващите отчети. За примера в това видео съм подготвил данни за фирма Мойра, малка шивашка фирма. Ще ви покажа как се генерира SAFTI именно с нея. За да генерирате отчет, натискате бутона Генерирай. Пред вас се показва страницата за качване на справки. За да преминете през нея, трябва да изпълните няколко стъпки. Първо, трябва да изберете от кой софтуер ще импортирате вашите Excel отчети. В случая избираме Alma. Типът на SAFTI отчета автоматично е зададен като месечен. Следващата стъпка е да прегледаме кои справки трябва да експортираме в Excel формат от Alma, за да генерираме успешно SAFTI отчета. В нашия случай е нужно да намерим справките сметкоплан, оборотна ведомост, дневниците за покупка и продажби, справката по партньори, разплащания с клиенти и доставчици, хронологичния регистър или движенията по сметки за месеца, общи данни за инвентар, детайли за транзакции по покупки и продажби, вътрешната ви вашата данъчна таблица и отчетите за типове документи. Alma предлага много добри функции на експорт и дава достатъчно свобода за извличане на нужните файлове за SAFTI и отчетите. Така че тази стъпка не крие изненади. Следващото нещо, което трябва да направим, след като сме прегледали и експортирали справките от нашата система, избираме периода, за който подаваме отчета. В моя случай това е ноември 2025 година. Натискам бутона Потвърди. Следва да качим нашите файлове. Отваря се прозорец, който ми позволява да кача моите счетоводни отчети и точно това правя. След качването на файловете се визуализират по-надолу на страницата под формата на картички, изчакващи да им бъде избран тип на отчета. Софтуерът вече е зададен автоматично. За типа на отчетите избирам съответната картичка. Същата, която сме видели и по-рано горе. Възможно е да се появят несъответствия в колоните при избора на тип отчет. Това е нормално. Маги вижда разлика между имената на колоните във вашите отчети спрямо очакваните. Важно е да не редактирате имената в справките. Оставете ги така, както са експортирани от вашата система. Ако има несъответствие, бутонът за избор на тип отчет става оранжев с текст "Мапирай колони". Процесът е лесен. Маги успява да разпознае по фонетичен принцип коя колона от вашия файл най-вероятно съответства на очакваната. Избирате правилната колона, която вече е предварително зададена, и потвърждавате. Ако има някоя справка, която не е качена и конфигурирана правилно, бутонът ще ни каже "Конфигурирай оставащите" и продължи. Ако отидем и още по-нагоре, ще видим нашите картички и ще разберем по зелените цветове дали всички отчети са качени и конфигурирани правилно. В нашия случай липсва отчета за разплащания с доставчици. Връщаме се обратно и го конфигурираме. С това конфигурирането на отчетите е готово. Продължаваме напред към SAFTI отчета чрез бутона
Продължи. Появява се прозорец, който пита дали искаме да проверим мапиранията и да продължим напред. Ако все още не сме мапирали вътрешните си кодове, сметкоплан, продукти, мерни единици, натискаме бутона "Отиди към мапиране на кодове". Ако вече сме мапирали, избираме "Провери мапиранията" и "Продължи", което проверява дали всичко съответства правилно. В този случай, тъй като все още няма мапирани кодове, натискам "Отиди към мапиране на кодове". Важно! Веднъж мапирани кодове не се нуждаят от повторно мапиране. Маги запомня вашите съответствия и ги използва автоматично за всички бъдещи SAFTI отчети. Вече сме на страницата за мапиране на кодове. Тук AI автоматично започва да мапира всички наши вътрешни кодове към съответните номенклатури на NAP. Нашата задача е да изчакаме приключването на всички предложения и да ги прегледаме. Кодовете се мапират в 5 секции, които Маги извлича за мапиране: сметкоплан, мерни единици, продукти, данъци, документни типове. Това са кодовете, които NAP изисква да бъдат мапирани за всеки SAFTI отчет. AI предлага мапирания на 4 нива на съответствие: високо, точно, средно и ниско. Например, натискайки бутона за средна увереност, виждам мапиранията, за които AI не е бил напълно сигурен и за това са отсветени в оранжево. Можем бързо да приемем всички предложения за мапиране от бутона "Приеми всички предложения" или да редактираме избрани мапирания. Например, сметка 204.2, която е аналитична сметка на нашата шивашка фирма за машини и оборудване. Искаме да променим нейния мапинг. Става от бутона "Промени". Пред нас се визуализира разгънатия сметкоплан на NAP с топ предложенията на Маги, които ние можем да прегледаме и да изберем, което става или чрез двоен клик, или чрез натискане на бутона "Потвърди". Секция "Продукти" е най-предизвикателната за мапиране, тъй като номенклатурите, а често и вашите собствени каталози, са огромни. Тук Маги подхожда по-задълбочено. Изгражда речник от синоними за всички ваши вътрешни кодове и описания, за да намери най-точното съответствие в номенклатурата на NAP. Няколко примера от автоматичните мапирания. Дизелово гориво е мапирано към моторни, компресорни и турбинни масла в съответната секция на комбинираната номенклатура от NAP. Минерални горива, минерални масла и продукти от тяхната дестилация. Друг пример: ПВЦ части е мапиран към пластифициран в пластмаси и пластмасови изделия. Разработка на софтуер правилно е разпознат и мапиран автоматично към нулевия код за услуги и на стокови артикули. Проектиране на модел също е захванато като услуги, като нестокови артикули. Рекламна услуга е мапирано към услуги и виждате как успява AI да разбере вашите вътрешни каталози към кои съответствия на NAP трябва да бъдат мапирани. Можем да приемем абсолютно всички предложения за мапиране от бутона горе в дясно или чрез натискане на клавишната комбинация Ctrl-A приемаме предложенията и можем останалите да ги мапираме съответно към нужните кодове. То става ето така. Продължаваме с нашите мапинги, мерните единици. Принципът на AI е същия. Зареждат се кодовете, AI ги преглежда и предлага по-добри съотношения към тях. Ето, например, за курс не е могъл да намери правилен мапинг, затова ние ще му помогнем, като ще го мапираме към километри в час. По ето този начин. Приключихме и с мерните единици. Ще мапираме сега и останалите сметки от сметкоплана. AI вече е готов тук. Виждаме разходи за ликвидация на ДМА, разходи за придобиване на дълготрайни активи, съгласявам се, приходи от такси по ввод и тук се съгласявам. За останалите ще направим едно бързо мапиране за целите на видеото към някоя от сметките.
И с това сме готови и с сметкоплана. Преминаваме и към данъчните кодове. Тук отново вляво виждаме нашите вътрешни кодове. AI успя да намери мапиранията в номенклатурата на NAP за тях. Тук казва, че тук са предложенията. Преглеждам ги и се съгласявам с тях. Последната секция е с данъчните типове. Имаме кодовете 01 и фактура, които са си универсални, използвани в 90-дневниците. След като сме мапирали абсолютно всички кодове, се отваря долния панел за генериране на SAFT. Този бутон се активира само единствено когато всички мапинги са готови. Както споменахме и по-рано, мапингите, които току-що направихме, се запомнят за винаги. Те стават част от вътрешната информация на фирмата и при последващи генерирания на SAFT и отчета няма да е нужно да минаваме отново през тази страница. За повече информация относно всички функционалности на страницата за мапиране и как да ускорите работата си с нея, очаквайте отделно видеообучение съвсем скоро, в което ще обясним абсолютно всички бутони, действия, прозорци, за да сте напълно наясно как можете максимално да ускорите работата си по ръчната подготовка, свързана с мапиранията. След като приключим с мапирането на всички кодове във всички секции, се отваря долния панел с зеления бутон Генерирай SAFT, който вече е активен. Натискаме го, за да генерираме нашия SAFT файл. По време на генерирането Magi обединява всички качени справки заедно с мапираните кодове и изгражда основните секции на файла, като едновременно проверява за валидационни грешки. Тъй като бяха открити такива грешки, сме пренасочени към страницата SAFT редактор, където можем веднага да прегледаме системно приложените стойности от Magi за улесняване на откриването на грешки, каквито NAP би хванала при подаване на файла. Тук не влиза само XSD валидация на структурата, но и бизнес валидациите и задължителните правила, които NAP прилага при проверката на SAFT файла. Виждаме, че в много от нашите клиенти и доставчици липсват градове. Имаме липсващи валути и валутни кодове, както и липсваща данъчна информация за тип и код на данък. Можем спокойно да приемем всички стойности под разбиране. Това са стойности, които системата предлага автоматично. Прегледахме ги и ги приехме, след което по-голямата част от валидационните грешки бяха изчистени почти мигновено. Останалите 268 грешки, които трябва да разрешим, са резултат от кръстосана валидация между секциите за доставчици и клиенти. Проблемът, който виждаме в момента, е, че имаме доставчици регистрирани в третата секция на файла, но не във втората. Секцията за основни данни в регистъра за доставчици. Разрешаваме всички тези проблеми чрез бутона Разреши всички. Отваря се панел, показващ всички липсващи доставчици, които създаваме чрез бутона Създай. Показва се втората секция на файла и таблицата с всички автоматично създадени доставчици. Ето тук. Останалите валидационни грешки за клиентите разрешаваме по абсолютно същия начин. С това всички валидационни грешки за клиентите са отстранени и сме готови да генерираме нашия валиден SAFT отчет. В следващото видео ще покажем подробно всички функционалности на страницата за редактиране на SAFT, навигация и допълнителни възможности отвъд предоставеното до тук. За целите на това видео обаче вече сме готови да генерираме валидния SAFT отчет от Alma. Това става чрез бутона горе вдясно или долу вдясно Генерирай. След успешното генериране на SAFT отчета за нашата шивашка фирма, пред нас се визуализира страницата с списъка на генерираните SAFT отчети. Тук можем да го прегледаме в неговия XML формат, да го изтеглим или при нужда да го изтрием. Ако искаме да се върнем обратно и да коригираме нещо във вече генерирания файл, това става чрез бутоните долу вдясно, обратно към редактора. Или можем да изтеглим директно последния генериран файл чрез бутона Изтегли. Ако искаме да стигнем до тази страница, без да минаваме през всички останали, които видяхте до сега, се връщате обратно в Моите фирми
От тук, чрез бутона за съответната фирма, стигаме директно до нейните вече генерирани отчети. С това приключва работата по генериране на SAFTI файла. Остава само да го изтеглим и да го подадем в портала на НАП. В следващи видеа ще покажем функционалностите на всяка една от страниците още по-подробно, за да можем да отговорим на всякакви въпроси, които са възникнали. Благодарим за вниманието.